Здравейте, приятели, в канала Goik сме. Днес ще ви покажа как да играете Minecraft в локална мрежа. Първо създаваме свят, влизаме, натискаме Escape, после отвори за LAN. Тук има порт, въвеждаме го, натискаме Създай свят за игра в локалната мрежа. После приятелят ви трябва да влезе в мултиплеер и да види сървъра ви. Ако не го вижда, не се притеснявайте. Отворете CMD, напишете ipconfig, вижте IPv4 адреса, копирайте го. Влезте в мултиплеер. Приятелят ви влиза там, избира директна връзка, въвежда IP адреса и добавя 2 точки и порта, който зададохте. Натиска присъедини се. Това е всичко. С вас беше Whaler. Довиждане.